Ротавирусни инфекции. Ротавирусите причиняват гастроентерит, което е инфекция с диари и повръщане при малките деца. Те са изключително разпространени. Над 125 милиона деца годишно заболяват от ротавирусен гастроентерит. 440 000 деца загиват, предимно в развиващите се страни. Всяка минута едно дете там загива от ротавирусен гастроентерит. В Европа 2,8 милиона деца заболяват годишно. При част от тях, 87 до 90 хиляди, заболяването протича тежко, налагащо хоспитализация, а 231 деца загиват в Европа от ротавирусна инфекция. Ротавирусите са изключително издържливи на външна среда, което причинява инфекция при 95% от децата до 5 годишна възраст. Тоест, всяко дете има поне един епизод на остър гастроентерит, причинен от ротавируси, до 5 годишна възраст. Инфекцията се характеризира с повръщане, диария, които водят до бързо обезводняване, което може да доведе не само до хиповолемия, но и до загуба на електролити, до електролитен дисбаланс, причина за фатален изход и смърт на детето. Ротавирусните инфекции са третата най-честа причина за смърт от ваксинопредотвратими заболявания при деца под 5 годишна възраст в цял свят. Последиците от тях са дори при оздравяване след боледуване, мъчително захранване, което води до изоставане в ръста и теглото на бебетата, довежда се до хронична диария, осмотична, благодарение на лактозната непоносимост, която на по-късен етап пък може да доведе до проблем с никненето на зъбките на детето заради дефицита на калций. 3 до 20% от децата развиват непоносимост към белтъка на кравето мляко, а част от тях до 3% отключват автоимунни заболявания, включително диабет тип 1. Пикът на заболеваемост е при бебетата на възраст между 6 и 12 месеца, когато спада защитния имунитет от майчените антитела след 6-тият месец. Затова е необходима и ефективна защита на кървачето, която да осигуриме защитни титри на антитела до 6-тия месец. Защото тежестта на ротавирусните инфекции и последиците от нея са най-тежки при най-малките бебета. Това са тези, родени с по-ниско тегло, недоносените деца.